А когато говорим за възраст между 20 и 30 години, масово в България хората живеят при родителите си. Тогава как седят нещата с това човек да реши да инвестира и дали е разумно да... В смисъл, защото много хора предпочитат да останат да живеят при техните и си казват за какво да купувам жилище, има къде да живея. И всъщност това до голяма степен, може би зрителите ни ще пишат и в коментари, как се отразява, тогава те са по-склонни да рискуват в ново строителство или да си купат жилище и да се преместят от родителите, да живеят самостоятелно? Това е много интересен въпрос, защото аз имах изключително пряк сблъсък с това нещо, понеже живях дълго време вкъщи, след което с жена ми бяхме много вкъщи, имам преди вкъщи, аз, майка ми, баща ми и тя. Нали? Да. И да ви кажа, чисто психологически, може да не се усеща, може да не го осъзнават хората, но чисто психологически това те срива в един момент. Защото тези хора, вашите родители, в 95% от случаите имат много различни виждания за света, отколкото вие. Ако се усетите, в много голям процент от случаите вие сте много по-осъзнати от тях. Защо? Имате възможност да се информирате през супер много сайтове, през супер много книги. Достъпът в момента да се информираш и да си осъзнат е изключително лесен. Огромен. Неограничен. Да. И ти да не го правиш, това е пълен абсурд. И когато усетиш, че вие сте на много различни нива и те не могат да стигнат и да не искат да стигнат това ниво, което си ти. Още повече го отричат. Точно така. И се получава една голяма дупка. И ти когато съжителстваш с такива хора, всеки божи ден вие се срещате, говорите си, дори да се поздравяте само, то ви тая една енергия в това пространство, която е не особено приятна. Да. Деградивна е. Точно така. И вие, всеки божи ден вие се будите там, миете си зъбите, закусвате, обядвате, вечерате, така нататък, прибирате се, спите. И това нещо ви се отразява навсякъде. И в бизнеса, и в личните отношения с половинките ви, и във вътрешния ви свят за самите себе си. И това нещо не е никак приятно. Казваш, не влияе позитивно на инвестициите, така ли? Не. Тоест тогава не е ли да го има и това, че човек не иска да продължава по същия начин и да търси вариант да излезе от този магиосен кръг и да иска да инвестира някъде? Не е ли това нещо, което отвътре може да накара човек да започне да се оглежда за инвестиции? Аз би го препоръчал на хората преди всичко да се отделят и след това съответно да започнат вече. Защото когато се отделиш и започнеш да живееш сам... Под наем, примерно, да се изнесе. Да. Ти наистина виждаш на какво способен ти самия. Няма кой да дойде ти спере, да ти изчисти, да ти изглади и така нататък. И ти се научиш на една идея си много по-зрял от това, което си бил преди всичко. И е хубаво да свикнеш също да се научиш да живееш със себе си. И тук пак, много е субективно това да ти кажа, живей си вкъщи при майка ти, инвестира или отиди по найем и не инвестира. Но в кои случаи е добре да се започне тогава и в кои случаи е зле? Тоест, много по-осъзнат ще е човек, когато се е отделил под наем, вече разполага със собствените възможности и живот и отговорност към себе си и тогава да почне да се оглежда за инвестиции. Ако имаш токсичната среда, за която говорим ние, със сигурност по-добре е да се отделиш и да започнеш от начало, да се осъзнаеш, да видиш къде се намираш. На спокойствие, точно така. И да започнеш от начало да градиш нещо ново. Да. Ако имаш тази прекрасна здравословна среда, която ти е вкъщи, можеш преспокойно да си застанеш 1, 2, 3, 4 години вкъщи. Съответно, не както при мен, една панелка 65 квадрата да си бутате 4-5 човека, със сигурност не. Ако говорим къща и вашите са на един етаж, ти си на другия, е окей. В такава ситуация, добре, поживей 4-5 години, инвестирай, завърти колелото, не плащай наем, не се обременява това нещо. И след това, приеми крачката да тръгнеш да живееш сам. Добре, а ти хубаво говориш в момента за минусите от това да живееш с вашите, но все пак като човек, който спомена преди малко, че си живял доста дълго време вкъщи, какви са плюсовете? Трябва да има някакви плюсове с това 100% да. Да живееш при мама и тати, както се вика. Една такава усмивчица го приемаш. Една комфортна зона, в която
изпадаш, че нали, прибираш се, изгладено ти е, изпрано ти е, сготвено ти е. Нали, в повечето случаи, сега при мен беше така. Има хора, нали, които с родителите си се прибират, то е по-голяма каша, отколкото ако се прибират вкъщи. Но нали, при мен всичко е било окей. Тук ще сложа една много голяма скоба, защото напоследък, защото станах родител преди 6 месеца, имам малко бебче. Благодаря ви. И започвам нали, много да осъзнавам какви грешки моето семейство са направили, които аз няма да ги правя. И едно от тези, ще сложа много кратка скобичка, е, че ние се опитваме прекалено много да помагаме на децата си. И им правим най-голямата То не е услуга, да, е обратно. Лоша услуга. Точно така. Особено пък, когато имаш едно момченце и ти се опитваш да му решиш всички проблеми в живота, това е един изключителен егоцентризъм вътре в себе си, ако осъзнавате, защото вие се опитвате да му решите проблемите на това малко детенце с цел да покажете, че вие сте добър родител. Да. И той се остава момче цял живот, никога не се превръща в мъж. Това се случи нещо с мен. И в момента толкова много се старая да го обработвам и да го преработвам, за да изляза от него. Да, със сигурност има плюсове и то супер много плюсове в това да живееш с родителите ти, но има и много големи минуси. И според мен, когато си в по-напреднала възраст, говорим по-напреднала, около 22-3-5 години, нали, когато вече ти е време със сигурност да излезеш, повечето минуси натежават. Защото тебе ти е най-важно как си тук и как си тук. Точно така. И ти ако не си добре тук и тук, без значение майка ти дали готви най-хубавата мусака или нали, всичко изправя вкъщи, няма никакво значение. Отделно според мен и това допълнително те смачква от гледна точка, нали, говориме особено за мъжете, нали, момчета, мъже, говориме за мъжкия род. Според мен това също е доста смачкващо, когато живееш с родителите си и когато ти реално, нали, живееш в тази токсична среда, която говориме и същевременно нямаш никакви инициативи, бизнес инициативи, инвестиции и така нататък, планове, действия. Ами имаш просто една ежедневна работа. Според мен това също е много затварящо нещо и доста смачкващо точно тук и тук. В смисъл в главата и сърцето. И според мен това също е нещо, което някакси би те държал в нещо като вакуумирана среда, която не ти позволява ти да разгърнеш целия си потенциал. Съгласен съм. Много често и вие сте чували, нали, че парите те са нещо лошо. Не внимайте, защото ако изкарате повече пари, те ще ви променят. Ограничаващите вярвания. Да, нали. Всеки ги има до някаква степен. Точно, да има сигурност в вашата работа, къде си тръгнал ти да ставаш брокер, нали, знаеш какво ще стане. Нямаш твърда заплата, това не е сигурно. Какво ще се занимаваш? Да, и с крилцата, където си решиш, и те ги кръцкат. Ма това са точно те устарелите виждания, които ти спомена по-рано. Това са различията в поколенията. Всяко едно поколение мисли по различен начин.